И ще завършим този маратон от мини-лекции с един проблем, който много занимава човечеството от известно време, от доста години, десетилетия, именно извънземните. Така наречените извънземни. Въпросът е крайно сериозен и нека да го свържим и с това какво представлява Слънчевата система и какво е космоса. Само да го маркираме и после ще минем по същество към извънземните. Значи, космонавтиката, която е еманация на разпада на човечеството като съзнание и връзка с духовния свят, и е абсолютно безсмислено дело, космонавтиката, всъщност се изпраща своите така наречени космически кораби, разни железарии, към далечния космос, към границите на нашата Слънчева система, за да потърсят разумен живот, да изследват Юпитер и така нататък, с инструментариума на нишия аз. И с техническите средства, продукт на интелигентността на този ниш аз. Трябва да им кажем следното нещо. Нашата Слънчева система е системата, която е единствена в целия Всемир, в която има нещо минерално, нещо твърдо. Казахме, че същността на нашата Слънчева система е до Сатурн, а Уран, Нептун и Плутон бяха планети, които допълнително бяха от свръхсетивния свят, от боговете, присъединени към нас, за да бъдат, към нашата Слънчева система, за да бъдат нещо като преход от това, което е нашата Слънчева система, към дълбокия космос, към това, което е космоса. А какво е космоса? Нашите физически очи, усилени многократно хиляди пъти през разни мощни радиотелескопи, биват насочвани към звездното небе, за да го изследват. Чрез спектралния анализ, който също е, разбира се, нещо напълно илюзорно, като средство за изучаване, продукт също на нишия аз. Когато погледнем този необятен космос от звезди, ние трябва да имаме предвид следното нещо. Представете си, че хората изпратят един апарат, който да достигне до Плутон. И оттам нататък да навлезе в космоса, т.е. да навлезе в дълбокия космос, както науката говори. Какво ще се случи с този апарат? Има две вероятности, може би и трета, за която не можем да подозираме, от които едната е. Това, което ние възприемаме като пространство, триизмерно пространство, и според което ние сме направени от боговете и съществуваме в нашата Слънчева система, по-точно на Земята, това пространство се произвежда от съществата на Слънцето. Слънцето, ако някога човека се опита да достигне до него, той никой не може да достигне до него с някакъв апарат сетивен, с някакви железари и така нататък, защото той е само знак, че съществува там. Всъщност Слънцето е духовно нещо, на което живеят духовни същества. То е същество, на което прибивават елохимите, силите и господствата, т.е. втората тройка богове, и които те са способни да излъчват това, което ние възприемаме като пространство и според което се осъществява нашия живот така, като гравитация и прочее. Те са гравитацията. Те създават гравитацията и всъщност няма никаква гравитация, а те са съществата, които са гравитация. Нищо друго няма, освен същества. Това, което минава като природни закони, всъщност е проява на съществата за нас осезаема, сетивно-физическо възприемаема духовност. Когато този апарат стигне до Плутон и продължи нататък, или ще бъде дематериализиран и върнат обратно на Земята, или ще изчезне напълно и никога повече не се появи. Защо? Защото когато стигнем границата на Слънчевата система, която е произведена от небесната София с център Слънцето и център тези три същества, тогава пространствените характеристики, познати за нашата Слънчева система, изчезват и ние преминаваме във времето, но забележете, не в това време, което ние живеем днес на Земята, в неговия ритъм, а в духовното време. Духовното време е време на същества, в което всеки материален обект изчезва, защото там не може да го има.
Там няма пространственост, според която всеки материален обект е създаден. Следователно, когато говорим какво е космоса, това е Слънчевата система. В центъра на космоса, въпреки че я слагат в галактиката Млечен път, някъде на край, а всичко, което гледаме като галактики, звездни купове, звезди, съзвездия и прочие, всичкото това е една велика илюзия, застанала пред очите, гледащи сетивно на човека. Човешките очи гледат сетивния свят. И те знаят, че това е врата, това е пиано и че това пиано не се яде и така нататък. Но когато гледат към дълбокия космос, те всъщност виждат великата илюзия. Това, което човека вижда с очите си, това е цялата минала еволюция на на Вселената от стария Сатурн до сега, превърната като онзи космос, заставаш пред нашите сетивно виждащи очи. Там няма нищо. Звездите, звездни купове и галактики са само знаци, които пред нашите очи застават така, че там има нещо, но там всъщност няма нищо, а там има само духовни същества. И никога човек, който тръгва да отиде към някаква звезда с някакъв апарат, до никъде няма да стигне, защото там не се стига по физически начин, а там се стига по свръхсетивен начин. Човек трябва да има изградени свръхсетивни сетива, за да общува с тези същества, както има изградени физически сетива, за да общува с тези природни царства, които може да пипне и види. Значи, разликата е, че трябва ние да формираме нов вид сетива. Те са душевни сетива, а не на физическото тяло. Те са душевни сетива, които могат да отворят духовен поглед за нас към така наречения духовен дълбок космос. Или смисъла на цялото сътворение на цялата Вселена е да има Слънчевата система и по-специално Земята, обитавана от човека. Това не е малумен егоцентризъм, някакво откачалски егоцентризъм, това е реален духовен факт и това е истината за сътворението. Затова още в самото начало казах, че човека е бушона, този шалтер, който ако бъде дръпнат и изключен, смисъла на цялото сътворение се изпразва. И смисълът до сега е било да ни създадат това, което ние виждаме, и сред него да изминаваме своята азова еволюция. И всичкото това, което ние го виждаме като звездно небе, рано или късно, в следващите еони, ще трябва да премине през нас, през аза ни, в Христос и да метаморфозира в три духа, които са нашето трично тяло. Щото цялата тази еволюция миналата е концентрирана в нашите три тела, физическо, етерно и астрално. Те са образеца на това сетивно, възприемамо на това, което е цялата еволюция на Вселената до сега, от стария Сатурн до сега, в този цикъл на Сина. Следователно, човека е овещественият космос тук и сега. Производството на всички богове до сега е това е човекът. И тогава възниква въпрос. Ми, какво са то извънземните? Нали ги са виждали, слетящи чини, какво факт и бол. Още на времето, при 40 години съм ги чел в списание Космос, запознат съм много дълбоко с тази тема, много отдавна. Така че съм компетентен по въпроса. Откъде идват тези извънземни, така наречени? И защо ни ги толкова много ги активираха в 20 век и в бъдеще ще бъдат още повече активирани? Каква е целта? Откъде идват? Какво е това? Това същества ли са? Какво е той? В една от предишните лекции говорихме за онази школа на Архангел Михаил в сферата на Слънцето от 15 век, когато той подготвяше онова космическо християнство, което в 20 век трябваше да слезе на Земята. Тогава Ариман, използвайки това, че Михаил е заед горе и няма влияние на Земята, създаде контрашкола, просъществува през същия период, няколко века, само че под земята. Като казвам под земята, това не са тунели и така нататък, защото иначе тук трябва да говорим за 9 слоя на земята, какво представляват пък. Тук говорим за свръхсетивна, но под физическа школа,
която той създаде. Значи, както имаме свръхсетивни светове нагоре, ангели, архангели и така нататък, имаме и подфизически свръхсетивни светове надолу, където са гноми, силфи, тези природните духове, силфи, саламандри, ундини, и където са надолу сферите на Земята, но по свръхсетивен начин, а не минерал, скала и така нататък, където са царствата на луциферически същества, ариманически и азури. Те са разположени и в свръхсетивни светове като менте, и в подфизически в Земята. Са тези царства на тези три категории, противоборстващи на човечеството духове. Ареман използва, тъй като той е бога на материята на смъртта, създаде тази контрашкола и там от тези мисли на човечеството, от тези импулси материалистични на човечеството в няколко века, които владееха душевния му живот, той създаде неизброимо количество същества, именно такива. Всяка мисъл на човека материалистична ражда същество. Всяко чувство на човека, което е материалистично, ражда същество. Ареман ги използва тези същества и нагъчка своята школа с тези същества. Когато те, колкото повече нарастваше естествознанието, материализма в науката на човека, в научния живот на човека, толкова повече тези същества нарастваща мощ добиваха. И ето, че те, които не са физически, те са мисъл форми на човека, обаче което достига до степен на етерност, която може да я видиш. Ареман поначало работи с етерното и той унищожава етерното. Луцифер унищожава астралното, а пък азурите унищожават буквално физическото, инструмента на човека. Следователно, ариманическите същества работят с жизнения принцип, с етерното. И затова, когато човешките мисли, които в принцип са астрални, но се формират в етерното тяло, чрез инструмента мозъка, само като отражение. Човека не мисли с мозъка. Това е само огледало. Той не мисли с мозъка. Колкото и науката да тършува в мозъка и да търси някъде център на мисли, няма такъв. Мислите ни се създават в етерното тяло, а не в мозъка, физически. Той е само огледалото. За да се осъществи целият процес на мисленето. И Ариман, създавайки тези същества, етерни, тези същества са нещо като сенки. Пепелообразни такива, да го кажем. И затова, когато тези сенки сега в 20 век оковите, които оковаваха тъмните същества, паднаха и те почнаха да излизат, защото човека е длъжен вече да поеме съдбата си в собствените ръце, тези същества започнаха да излизат от тази контрашкола на Михайловата, а именно ариманическата школа. Не от тунели издълбани там физически, а свръхсетивно, но под физическите светове. Както електричеството е под физически астрален свят, магнетизма е под физически ниждевакан, а ядрените сили са под физически виждавакан, и това са ужасни унищожителни средства за човека, електричество, магнетизъм и ядрена енергия, и не случайно Ариман на там не тика, затова пък специална лекция трябва да има, тези така наречени постижения на човечеството му купаят гроба. Всъщност, тези същества излизат от тази школа и те притежават такава мощ, благодарение на човешкото падение като ум абстрактен, че могат пред човешкото физическо сетиво да застанат като реални обекти, които извършват с 50 000 км в секунда летяща чиния завой под прав ъгъл. Всякакви фантастични постижения. Човека гледа, който се е изправил пред такива обекти, и с шашка идват извънземните, те притежават технологии и ще насмажат. Те ще завземат Земята. И Холивуд работи в това отношение. Знаете какви разрушителни филми прави и така нататък. Между другото, Холивуд е нещо ужасно като чудовище. И тези артисти, които застанаха срещу Тръмп, сега не че Тръмп, тук трябва да говорим, що е национализъм и глобализъм, но тези неща, нека в последната ми лекция да ги гледате, от тези големите лекции, които са в YouTube. Всичките застанаха срещу Тръмп, а всъщност това, което произвеждат тези артисти, е абсолютен буклук. Това, което идва от Америка, е културна смърт за човечеството от англо-американския свят, за което Штайнер говореше още в началото на 20 век. Това, което идва от англо-американската култура, казва, ще бъде смърт за културата на човечеството. И тя иска да унищожи и германството, и славянството, които са бъдещето на човечеството. Удара на човечеството, удара на Аримания срещу германство и славянство. Това е удара. Затова той владее англо-американството и иска с него да работи. Англо-американството си има своята окултна роля в цялата работа, като
противовес на източния свят, където пък луциферизм е много в големи размери, Китай и така нататък. Но и там Ариман започна да работи. Тук трябва отделна тема да говорим какво става по света и на къде натикат сега. Но все пак аз искам да акцентирам на окултните неща, а не толкова на тези, които се случват все пак. Нека всеки в тази светлина да си прави изводите. Ляв, десен, глобализъм и така нататък. Че тези същества, Ариман ги използва, те плашат хората, Холивуд подготвя тая работа и рано или късно ще ни демонстрират и с метода на холограмата и от тази школа пристигането на космически кораб на летяща чиния, с която да посрещнем извънземни. Това ще бъде шоково за човечеството, но при това ще са го подготвили, че ето ве, от кога се явяват и ето идват. Те идват, примерно ще кажат от звездата Сириус или там от не знам коя звезда. А там няма такива. Никъде в космоса няма такива същества. Там има свръхсетивни същества от съвсем друг род еволюции. В тези знаци, които за нас са съзвездия, звездни купове, галактики, както човека си ги кръщава, разбира се. Нали? Ние имаме зодиакален кръг, а останалото галактики или прочие, галактики и звездни купове, това са измишльотини на човека. Това са измишльотини на човека, на така наречените физици. Че, защото те така застават пред нашето сетивно зрение и спектралния анализ им говори, че това са звездни купове или галактики. Не, както и да е, това си е тяхна работа, така мислят. Един ден ще почнат да разбират за какво става въпрос. Че Ариман, като господаря на всички тези сенки, на тези така наречени извънземни, те са всичките под неговия контрол, той ще бъде обкръжен вероятно и с такива, и като дойде, ще бъде царствен и един вид Христос идва. Всичко се подготвя за неговото идване. То ще бъде събитие, което ще разтресе човечеството из основи. Както всички предхристиянски мистерии хиляди години бяха за подготовка на идването на Христос и накрая никой не разбра, че в оня Исус там влезе Христос, ха, в сина на дърводелеца, тогава това беше правомерно. Можеше да се случи. Но сега всички хора са длъжни подготовката за инкарнацията на Ариман да я виждат. И тя крещи от всеки ъгъл на тази цивилизация, от всяка фибра на тази цивилизация. Всичко, което се върши, е да се формира човечеството като единен организъм, но без азов и в азовете на човечеството да работи аза на Ариман. И човека ще казва, аз съм гражданин на света. Но това е новия чергар, новия номад. За него няма национално, няма родово, няма нищо. Той за него света е отворен, защото той има парите, защото той е индивидуалист и това се подкрепя всичкото това. Виждате във всички тези филми, които са американските, все индивидуалното начало избива всичките, накрая той е победител. Всичките ги избива. Филмите са все такива. Избива ги. Не ги метаморфозира, избива ги. Е, това е нишия аз, който е израснал до свръхиндивидуализъм, но всъщност това е обиталище на аза на Ариман, който е най-егоцентричното същество в космоса. Той иска целият космос да го свие фаза над своя аз и съответно и човека, да насъди в човека точно тази, този стремеж. Целият космос да го концентрира в своя аз. Ако трябва да изядеш целият космос да изчезне, но ти да оцелеш. Това е принципа на раковата клетка и затова именно егоизма, именно този екоцентризъм е главната причина за нарастването на раковите клетки, на раковото образование, за нарастването на огромната проблема в обмяната на веществата, която е в човека, на диабета и така нататък. Те са продукт на егоизма на човека. Тепърва ще има още повече странни болести, унищожителни, именно поради егоизма на човека. Отслабва аза, отслабва етерно тяло, отслабва всякакви защитни сили и човека заминава, деца вика, в канала. Само някой трябва да дръпне кранчето и да се оттече. Това е наистина смъртна заплаха за бъдещето на човечеството. Надявам се, че с тези лекции на Екс, за първи път правя този експеримент, в 3 часа свършваме. 3 часа е наше време, всъщност това е часа Нона, това е часа в който Христос е издъхнал. И ето, че по удивителен начин ние точно в 3 часа завършваме цикъла от този маратон лекции. В 3 часа, когато Христос издъхна, каза в Твоите ръце предавам духа си Господи и можа след това, в смисъл, в Твоите ръце бащинската основа на света, в Твоите ръце предавам аза си
За да го има възкресението и за да има бъдеще на човечеството. Защото това, което възкръсна от гроба, то ще даде бъдещия цикъл на човечеството. Само човека може да индивидуализира това възкресено тяло, тялото на възкресението, да го индивидуализира като своя аз и това ще бъде върховния няз на бъдещия вулкан. Тогава тези три тела, които имаме, физическо, етерно и астрално, превърнати в три духа, ще отпаднат и тия духа, тия три духа и тогава ще се появи, ще остане само човека аз. Това ще е индивидуализирателно тяло на възкресението. Това е нещото, което надхвърля границите на цикъла и дава смисъл на следващия цикъл. Следващия цикъл в началото, човеците, които са израснали до това, ще жертват себе си и те ще дадат началото на нов цикъл на сътворението. Всичкото това започна от онази мистерия на Голгота, от онази жертва, която Абсолюта реши да направи по цялата вертикала и сега всичкото това е дадено в ръцете на човека, той да го реализира. Надявам се, това дело, което свършихме тук с Калоян Гичев от сайта Здрав живот, да се превърне наистина в здрав мироглед постепенно, индивидуално от всеки изработен, за да може да се справим с тази отговорна задача, която ни е връчил Христос. И това наистина нека да бъде в Твоите ръце, Господи, предаваме този продукт. Ти го използвай по най-добрия начин към душите, които се стремят към теб и които са решили неотклонно да вървят по този път. Защото знаят, че или към тебе, или към Ариман друг път няма. Благодаря ви за вниманието и се надявам, че всичкото това ще бъде възприето по правилния начин. Амин.